Здравейте хора, аз съм Мемо, това е новия ми канал и сега съм ви подготвил 5 варианта на една позната песен на Азис Мотел. И сега ще кажете, ама Мемо, ти не си чогар. Така е, не съм чогар, обаче песента е готина и съм направил още по-готина за вас. Наслаждавайте се.
Ако ви е харесало видеото, абонирайте се, харесайте го, покажете го там на майка ви, на баща ви и се забавлявайте. Това е. Може скоро да кача още едно такова видео. Надявам се да кача още едно такова видео. Чао!